Здравейте! Вие сте отново с Красиви отвън и отвътре с мен, Дони Василева. Няма гости, днес ще съм сама. Но пък ще ви кажа интересни неща. Какво интересно? Нещо свързано с красотата, нещо свързано с здравето, защото да сме красиви отвътре на първо място означава да сме здрави. Абсолютно съм сигурна, че всички знаете колко е важно да поддържаме здрав чревния тракт, да поддържаме изобщо тялото отвътре за красотата. Те са свързани. Няма как да не са свързани, защото всички знаем, че когато сме болни, дори и когато срещнем някой, който леко така не изглежда много-много както обичайно, не много добре, и първото нещо, което казваме, да не би да си болен или болна. Случвало ви се със сигурност и вас да ви питат. Мен също, когато съм изморена, не изглеждам добре, нямам достатъчно грим, не съм добре сресена. Първото нещо, което ме питат, не ме питат изморена ли си, защо не си спала, да не би да си болна. Това е въпросът, който си задаваме всички, когато не изглеждаме добре. Защото наистина е така, болните хора, последното нещо, за което могат да мислите как изглеждат и за красотата си, затова трябва, ако искаме да бъдем красиви, тъй като си говорим тук за красота, да се грижим повече и за здравето. Как да се грижим за здравето? Да се храним умерено, да спортуваме, така както и колкото можем. Аз съм най-неспортният човек и съм, може би, най-лошия пример, но се движа. Всеки път, когато имам възможност, се движа. Сутрин правя своята си гимнастика, такава каквато смятам, че на мен ми е достатъчна. Това да не звучи като извинение, но движете се толкова колкото можете и така както на вас ви носи удоволствие. Бъдете умерени с храната и поддържайте отвътре тялото. Само преди няколко месеца моята козметичка, отивайки на една процедура, видя кожата ми и ми каза: знаеш ли, както винаги, добре се грижиш, нали, така за моята кожа е ясно, че много се грижа, но ще те посъветвам, ми каза тя, да започнеш да приемаш пробиотик. И аз като човек, който не съм привърженик на никакво изкуствено набавяне на витамини, на каквото и да било, старая се винаги да ям много плодове, много зеленчуци, и казах, защо е необходимо да го правя. Тя ми каза, ще ти дам да попрочетеш малко повече и започни, защото не само, че няма да ти навреди, ами тъй като ти си човек, който се грижи за добре за здравето си, ще ти хареса много. Направих го. Разбира се, че го направих и започнах да приемам пробиотик. Как го приемам? Всяка сутрин. Разбира се, това го правя на периоди. Това не е завинаги. В никакъв случай да не си помислите, че искам да кажа сега, трябва всяка сутрин да правим това нещо. Не, просто вземете си една опаковка и докато се свърши опаковката, направете го като един курс на лечение. Само лечение си направете един вид. Всяка сутрин 2 лъжички кисело мляко смесвам с 2-3 мерителни лъжички от пробиотика и си го похапвам. Това е, което правя за здравето отвътре. Но, познавайки ме много добре, всички около мен, когато казах, аз ще направя маска за лицето с пробиотик, разбира се, нямаше изненадани. Казаха, това е най-нормалното нещо, което може да се очаква от теб, нали, да произведеш от всичко, което е добро за здравето, е полезно, зеленчуци, плодове, според сезона и така нататък. Камо ли пък да не направиш маска с пробиотика? Не съм си съчинила маската съвсем сама. Напротив, обадих се на производителите, изкоментирахме го надълго и на широко и стигнахме до извода, че всъщност те дори искат да произведат маска с пробиотик, която да я продават в кутийки като готов продукт. Тоест, аз ги изпреварих малко с това. Направих няколко пъти маската, останах абсолютно възхитена, защото по времето, по което започнах да приемам сутрин мляко с пробиотик, аз започнах да правя същото нещо и отвън на кожата. И кожата ми, както винаги,
ми се отблагодари подобаващо. Затова сега ще ви покажа как се прави тази маска. В случай, че обичате да се грижите по този начин за себе си, че си имате свой собствен пробиотик, който си консумирате, прочетете, ако трябва потърсете ме, аз ще ви кажа дали той е подходящ за маска. Ако ли не, може да експериментирате, защото този пробиотик, който аз показвам, за него гарантирам, че той е подходящ и за прием отвътре, и за мазане с маската, която сега ще направя. Ако вие консумирате други, не съм запозната с тях, няма как да ви кажа. Но ето ви, сега ще ви покажа как се прави и масчицата за лице. Млякото, което консумираме, е съвсем обикновено, просто си вземам две лъжици, големи, 2-3 лъжици от него. А когато ще го слагаме на лицето, е хубаво да го сложите в цетка, 2 супени лъжици мляко и да оставите цетката в купичката малко да се изцеди, малко по-гъстичко да бъде млякото. Или пък ако разполагате с такова, което се продава в магазина, гъсто мляко, вземете си от него, за да не е от най-обикновеното рядко. Ще сложим 2 мерителни лъжички, ето така ги измервам аз. Да е точно. И да е малко повече, няма да стане нищо. Но аз ще ви я направя точно както си я бъркам за себе си вкъщи. Това е маската за лицето. Поставяте отново на добре почистено лице, шия и декулте. Всеки път повтаряме от тук нагоре, мажеме абсолютно цялата област. Държите я 15-20 минути, както обикновено, както всяка останала маска. И ще видите, обещавам ви, много да ви хареса кожата ви след това. Колкото повече бъркате, толкова по-гладка и по-хубава ще стане консистенцията на нашата маска. И така, за да обобщя, да се грижим за красотата отвън и отвътре, този път с това, което ви показвам, е абсолютно 100% това, което бих искала да направя. Да сме красиви отвън и отвътре, да сме здрави, да правим нещо, което ще го консумираме и ще го слагаме на лицето. Почти същия състав е, почти същото нещо е. Така че абсолютно смело препоръчвам. Направете го, за да подобрите чревния тракт, да подобрите действието, да подобрите всичко, което се случва вътре в организма ни, защото то е най-важното, за да можем след това да се погрижим и отвън. Бъдете смели, експериментирайте така, както аз направих с тази маска, защото тя е нетрадиционна, необичайна, но пак ви казваме изключително ефикасна и аз ви гарантирам, че ще ви хареса. Грижете се за себе си, защото друг няма да го направи. Бъдете здрави и останете с Healthy Weekend. Маска за коса и лице с пробиотик. Необходимите продукти са 3 супени лъжици кисело мляко, 1 жълтък, 5 мерителни лъжички пробиотик,